Годината е 680. Летописецът разказва: третият син на Кубрат, наречен Аспарух, като преминал Днепър и Днестър, по-северни от Дунава реки, и като завзел Онгала, заселял се между него и онези реки, понеже забелязал, че мястото е защитено и давало голяма сигурност за отслабения от раздялата народ. А император Константин, като се научил, че нов народ се е настанил неочаквано отвъд Дунава, в Онгала, и че напада владяната от християните земя, много се огорчил и заповядал на всички отряди да преминат Тракия. И като въоръжил флота, подтеглил срещу тях по суша и море с намерение да ги унищожи с война. Българите, като видели многобройната ромейска войска, избягали в укреплението на Онгала и взели мерки за защита. След като в продължение на 3-4 дни те не се осмелявали да излязат от това укрепление, а ромеите не завързали сражение поради блатата, българите, забелязвайки слабостта на ромеите, се съвзели и станали по-смели. Понеже императорът страдал силно от болки в крака и бил принуден да се върне с 5 кораба и с приближените си в Месемврия, за да прави бани, той оставил стратезите и войската със заповед да водят схватки, за да измъкнат българите от укреплението и да завържат битка с тях, ако се случи да излязат. Конниците обаче разпространили слуха, че императорът бяга, и обзети от страх се отдали също на бягство, а българите, като видели това, започнали да ги преследват подире им, и повечето погубили с меч, а мнозина наранили. И като ги преследвали чак до Дунава, преминали го и дошли при така наречената Варна, близо до Одесос и до тамошната земя. След като българите покорили намиращите се там 7 славянски племена, поселили племето на северите от предната Клисура до Верегава, а към юг и запад до Авария останалите 7 племена, които плащали данък. И тъй, след като се разширили по тези места, българите се възгордели и започнали да нападат и да поробват крепостите и земите, които били под ромейска власт. Принуден от това, императорът сключил мир с тях, като се съгласил да им плаща годишен данък за срам на ромеите и заради многото ни грехове. Защото чудно беше за близки и далечни да слушат, че императорът, който е направил свои данъкоплатци всички, на изток, на запад, на север и на юг, да бъде победен от този новопоявил се народ.